От днес учениците на математическата гимназия ще учат в изцяло обновена сграда. Основната рехабилитация включва изолация на външните стени, топлинно изолиране на покрива и пода, смяна на дограмата на прозорците, както и пребоядисване и освежаване на стаите. Ръководството на училището изказа сърдечната си благодарност към община Стара Загора. Пожелавам, като нашето училище, както е то в момента, нека да има повече такива училища, където децата са с удоволствие да учат. Това е едно съвременно училище, училище, което отговаря на европейски изисквания. Затова обещаваме, че и образованието, и знанията, които получават учениците ни, ще бъдат на европейско ниво. От името на ръководството на МГ-то, учителското и родителското настоятелство, както и учениците, бе връчен благодарствен плакет за кмета Живко Тодоров. Заместник кмета Иванка Сотирова заяви, че един от основните приоритети на общинското ръководство е подобряване на училищната инфраструктура. Този плакет, който вие дарявате на кмета Живко Тодоров, е израз на изключително внимание и аз благодаря, че вие всичко това сте го остойностили, защото без неговото решение, много категорично в сезона на миналата пролет, да се направи този ремонт, решението беше да, но трябваше да се търсят и други средства, защото на всички вас, не знае дали е известна сумата, която е вложена в ремонта, но това са повече от 3 милиона. И община Стара Загора нямаше готовност за този голям бюджет за ремонта. Кмета с присъщия му ентусиазъм, порив, убеденост и най-вече контакти успя в някаква степен да осигури една част от средствата и от правителството. Новата сграда бе осветена с тържествен водосвет.